елате с мен и с моето семейство да направим къща негодна за живеене. Аз снимам видео. Годна за живеене. Ето така изглеждаше нашата къща, когато я купихме. Сега ще ви покажа пътя към нашия дом. Както виждате, пътуваме по магистрала. Селото ни се намира на около 35 км от Варна. А така изглежда къщата ни отвътре. Имаме доста работа по нея, защото навсякъде е напукана, навсякъде е изцапана и има нужда от основен ремонт. Останете до края на видеото, за да видите крайния резултат. Сега ще ви покажа как работихме в градината. А ето тук има една малка усмивка, която помагаше на мама. И приятели, аз забравих да снимам, обаче докато изкарваме този мизерен дюшек, Любовито счупи телефона. Миличката ми. И така, чистим сега. Адски мръсно е. Колко е сухо. Виждам някакви думи. Оказа се, че под къщата има мазе, за което не знаехме, то се оказа и наводнено. Моля ви, абонирайте се за моя канал, така ще ме подкрепите и ще разбера, че ви харесва съдържанието, което правя. Ако се чудите защо така подскочихме, то е защото чухме кучето ни да лае. И помислихме, че бебенцето ни е паднало. Оказа се, че всъщност съседското куче има мераци към нашето. А това тук е най-чаканият момент за нас. Да сложим най-накрая този мукет и да видим дали аджаба ще пасне на нашата стая. Ние купихме 10 квадрата. А дали ни стигнаха, ще видите след малко. А сега бъдете внимателни. Едно момченце идва към вас, за да ви каже здравей. Тук обяснявам на Макс, че вече сме селяни, но не селяндури. И естествено отивам да мия прозорците. С партньора ми си помагаме във всичко. С него сме като две парченца от пъзел, които са се намерили. Купихме си тази къща, за да може да отгледаме детето си здраво и щастливо. Искаме да знае, че родителите му се обичат и че заедно с любовта си могат да постигнат всичко. Вие как мислите? Дали е добре, че купихме тази къща и че детето ни ще има село? Някак си в града няма тази топлина,
А ние искаме да го научим на простичките неща в живота. Искаме да го научим, че да имаш куче, да имаш коте и да имаш къща на дърва са толкова прекрасни неща. Тук той оправя тока в цялата къща. Сега имаме ток и навън. Кажете после, че мъжете не могат да чистят. Сам самичък изчисти цялата баня. Как мислите? Дали се справи? Как мислите? Дали се справихме? Останете до края на видеото, за да видите нашия чуден двор. Макси! Макси! Ето заради тази красота решихме да си купим тази къща. Моля, абонирайте се за канала ми и оставете лайк.